плашиш кучето. Една чашка безмъслител, слагаш, бъркаш, стане хомогенна смеска. След това го обръщаш, дръпваш много малко въздух и затваряш. Дайте да ви разкажа за мотора ми. Много хубав двигател имам, 52-ка. Чугунен блок, щатска. Най-доброто на пазара, което мога да намериш. Има валност, има валове, има турбо даже. Имаме филтър от 3D, защото дизелите бегат много. Въпреки че кошмара с нощи наказа един. Снимка от космоса! Имам кулерче, голямо, хубаво, стегнато, мощно. Какво друго имам? Имам радиатор в багажника, много ми е хубав. Пак голям, волен. Носиш си го с тебе? Винаги. Значи фантастико ме знаят, момчето с радиатора. Имам блоов на Turbo Smart. Вече флексвам, ама флекснах. Имам и гейт, австралийски най-добрия. Абсолютен космос. Златни повдигачи. Имам верига. Спреле чука. Не. Шо има пара вътре, брат, на монети извън ти. Не ми и другата кола, бе, оу. Тя е с азербайджански мотор. Най-добрия, М20, брат. Имам и custom made мост от боцата. Много добър мост. Като залезна под тази кола, отдолу славам слънчеви очила, ще ми свет. Майстора Никола ми прави колата и отивам други ден да карам. Взимал съм си семите, 265 тунки. Нов калник имаш, гледам. Нов ми е, да. Ама нямаха златни, казах ми черен мат. Той играе. Ревърс ми им. Аре по-бързичко, ако обичаш. Аз така ли правя? Съдиме как трябва да ги игра с тебе. Да. Верно съм Ти си бумърса. Едно време беше по-хубаво. Друга седмица си почвал колата. Триската да я стегна за зимата. Колата е готова, само едни гуми и трябва. Това е триска, брат. Това нещо колко струва пари, брат. Едно време много си я лъзгах. Няма какво. Бе фут. Лъзгач. Колко нютона е, кай? Моля ли, бе? Колко нютона е? 40 по-малко от това, но по-бърз. Не е ли турбо, бате? Все си всички карат турбо. Адам, Боб. Боб. Дилан. Лудия майк, брат. И той кара турбо. някъде отстрани така се вижда как са изпотени лата и далече се чуват някакви звуци на мотори.
Естествено, нали, пролича си това, че тия коне не са за регенерати. Колата... Трябва да се семи. Да, Живни малко. трябва да семи. И като цяло, накрая карахме... накрая служих едни стари семита, 265-ци лесове и там вече беше друга кола. Нищо, че бяха стари. Семицата бяха от Марти Пича. Беше съвсем друга кола. Нищо, че бяха стари. Съвсем по различен начин се случваха нещата. И някакси много по-правилно се усещаше всичко. Нещо, което трябва да се науча да го мога да карам реално без толкова хубави гуми, защото не мога да си позволя само на семита да карам, особено пък за тренировките. Трябва да го усъвършенствам този скил, защото е съвсем друг стила на каране там и си е борба. Реално е по-тегаво, отколкото, поне аз така си мисля, отколкото да караш с грип. Специално си направих експеримент тук на обратния завой, първия, цяло, изобщо като направих първите рънове, аз дори не я клъчкихвах тази кола, в смисъл нямаше такова нещо като турбодупка, нали? Знам, че това се дължи на твърде късия див, който имам, но според мен и тук има значение и колектора от Кангурусти. Главен инженер Петю Радичев. По-малката топла част, доста съм доволен от пауър банда на колата. Тук на обратния завой влизам, карам на трета, влизам, натискам гъста и колата се взривява. Ще почват? Ще почват? Ай, прекъсвам се. Е готово. Не ритай, бе! Много съм доволен от акумулатора. За тия няколко месеца не съм го разкачал, палил съм я 5 пъти някъде. Никакви проблеми. И е сега дори на минусови температури от първия път. Взели си таблета от Чани. Добре, добре.
Мартовод, бе. Айде, 3 месеца по-късно, след последното каране, първо ще почнем с щетите. Най-основното нещо, което може би се прееба, това е гейта, или по-точно как се фаща отдолу. Там, където се фаща гейта за колектора, това място явно се понагря повече или не знам, и болтовете така поизпаднаха леко. В смисъл, не че са паднали нацяло, просто леко се слече надолу от гейта и изходната тръба на гейта. Това цялото нещо се държи на тази стойка, която е за колектора. И това нещо тежи малко или много, и като има и допълнителна топлина и движение, и просто така леко почна да се разклаща. За мое щастие успях да си направя все пак карането до края на деня. Да, ние се опитвахме да го фанем обратно, там с някакви гайки и глупости, не успяхме, но все пак не овербустваше и си стигаше до буст, стигаше си до 0,8. Така че реално нямаше разлика, освен в звука, звучеше малко по-пръдливо. Може би в някой друг кадър се е видяло, имаше бакфайр, съседи, да, лисици. Така, това е като по-основно, което стана, но да, пак за щастие не ми промени карането. Друго основно нещо е, че шиваните врати няма да стане това, което си го мислих с магнита. Просто не е достатъчно силно и се отварят в движение. Трябваше да карам с гафери, което ще го променим това нещо. Тук това е от първото каране. Няма част от оверфендера. Тук реално целият ъгъл си е пръснат направо. Това трябва. От другата страна е горе-долу същото, малко по-добре, нали? Не е пръснат целият ъгъл. Реално по-лесно ще се направи. Мисля, че някакви други проблеми не е имало. Успях да пробвам колата на Семита, беше много хубаво, не искам повече да карам на някаква друга гума, освен на Семи. Знам, че няма как да стане това, но какво се прави? Сега, какво трябва да се прави? Имаме криво ляло 2 месеца и половина, да кажем. Това с гейта, което ви обясних, това ще се направи. Лично инженер Петю Радичев ще се заеме с този проблем. Тук тия вакууми, кабели, глупости, това всичкото трябва да се нареди, да не седи така. Много искам да си сложа декоративен капак отгоре на бобините, за да не ги грее допълнително гейта. Това ще е хубаво да стане. Има някакви малки до средно големи течове на масло, които са свързани с турбината. Вътре какво трябва да стане? Тия прагове трябва да се монтират. Този акумулатор не трябва да седи там, или ще е в двигателния обсек, защото ако е тук, трябва да му се направи стойка, нали, за сигурност на пилота. И съответно, ако не ни се занимава с това нещо, просто мога да го преместиме там, където няма да се налага такава стойка и ще си спестиме някакво време. Това се отнася и за тръбите за водата, защото тъй като минават отвътре, където и пилота, трябва да са затворени. Тук има 2 варианта как да стане, ама няма да споменавам още, защото не съм сигурен. Събирам още информация за един и за другия вариант и по-нататък ще мога да обясниме точно какво. Миналата година разбрах, че времето минава много бързо и просто трябва да се оптимизира всичко точно така. Че да заключа. Пусни алармата. Тук, да, Мишо, между другото, от Модена, много ми харесва как се е затворил колата. Ако успее като него да си я затворя, съм много доволен.
тук някакви неща се случват, тук някакви неща се случват, това тепърва също ще се разглежда как да се направи, но трябва да стане, защото регламент. Последното нещо, което е, аз съм сигурен, че тотално ще промени изобщо облика на тази цялата кола, е боята и стикерите. Много съм надъхан за това нещо. Ще стане почти накрая. Това ще е буквално най-последното нещо, но иначе с тонката съм говорил. Съответно той бояди с колата отвътре, ще бояди си отвънка. Отзимихме, нищо, че сега ще я покрием пак, отзимихме я и вече ще почва активно да се работи по колата. И така, няма какво. Дано не стигне времето, стискайте палци. Subscribe. Share. Мърча, тениски има останали. Ел и XL. Да. Чакайте с на коло колата скоро. Айде, стига толкова. Subscribe, защото ни помага.